Хора, днес ще имаме клип на Roblox. Ще снимам на Fortnite, съм играл тази миналите клипове. Ще играем на една игра с сенсора, за първи път ще играя Roblox. Да видим какъв ще ми е провала. И да започнем. Я ви има някакъв тук. Какъв си ти е? Аз да време. Какъв то е? То е много страшен, бе. Бре, и аз не съм много красив. То път, що си паднал, бе? Така че няма. Убиха ме! Том, загасих телка! Това много препълнено. Не разбирам това игра. Излизаме! Къде? Така пада. Не мога да излезна, да ги убивам ли? Кажи ми го! Знам как се пише. What the fuck? Царинът съм в някаква повършня. Здравейте, приятели! Момче! Чакай, дай да може. Тук са едни мои приятели, може да ги чувате през цялия епизод, но не се притеснявайте и те се луди колкото мене. Хайде, какво става тука? Какво си се зарила, бе? Качената. Излизаме. Сега ще ви избия тук почта. Траям. Да, го цъкаш. Няма разбирам на игра, тук има някакъв каубой и то какво пише? Аз съм нулата, бе. И загубих интернета, хора. Трябва да отида някъде да фана интернет. Сега е тук още на разкази. Може да правите? Траям. Може на разкази. Нещо не разбирам. Хора, ще направим една смяна. Извинете, ще спя. И добре, хора, ще играем най-новата на Amatronic Taken. Да видим какво се прави в нея. И започнахме. Трябва да си намеря фирма ли? Тук е заето. Какъв си ти, бе, мутант? Сигурно една идея къде. Когато може да ви къде? Една пляпка.
Това е на Слендърмен. Не. Той го пак не си оставил. Как да му взема това? Как да му взема това? Как да ти... И... Взех нещо, май. Това искам да го взема. Как да те взема това? Вече има някакво подскачащо хора. Хора, сега трябва, ще проникнем на някакво в базата. Да, може да задължи. Я го гледайте то. Сега ще му вземем нещата. Ой. Друг. Хора, май сме само двама човека. Хора, ще е лефно това. Явно сме само... Аз съм Супермен! Ще паднем, да и сега да видим къде ще паднем. Здравейте хора, връщам се от тази дълга пауза. Купих още едно такова, сега ще купя. Какво прави такова? Имам 2000 парички, what the fuck? Ние сме богове. Имам 1750, сега ще купя това. Дъска Спирон, сега ще ги млатим! Убива ги с един удар. А ето как се удра. Я да вземем още пари. Това е излезна доста... Убих го! Убих някакъв. Убих Guest 387. Има и мечто, му изчезна. Ота, тук гръмна ми главата. Имам 1000, сега какво си взема? Тук 1050, 2050, 5000, 270. Вече имам 3 такива.
И едно такова. Бегай! Още един убих. Умеряй се. Батичко. Това е Лана ли е, бе? До мен станаха едни много любовни сцени. Вече както виждате имам 5 такива. И имам вече лазерица. Малко се развих. Но имам много по-развити от мене. Трябва да взема още малко парички. Общо 3 човека сме. Може би има някой много по-развит. Но за сега. Както виждате, ще имам още нещо. Сега ще събирам 5 книги и се купа второ такова за оръжие. 2000. Тук доста бързо се събират парите. Пари. Няма как да влезна. Има някакъв там. Ще убия Глест нещо си там. Може би е враждебно настроен към мен. Още малко купуваме второ оръжие. Не мога да вмине. Голям глупак е това. Умря! Пита се да мине през това. Голям глупак. Още 200 парички до ново оръжие. Супер. Или да събирам 2500 да си взема това. Вече го купих без да исках. Вече не мога да ме пробият от никъде, това е много хубаво. Даже ми е доста хубаво. Имам 21%. Не мога да купувам 3750. Още колко мога. Вече 600. Още 200. 5000 точно. Имам второ оръжие. Пак камък ли е? Якото. Довиждане хора, до